Много яка е 50-ка. BMW. Радиатор никога не се сменял. Той е 350 хиляди километра на нея и той е оригинален. Те са много яко коли, да искам да ви кажа. Още трябва сега да го измием радиатора за охлаждане, защото той е много мръсен. Това още са изчистили него, това още е стало много мазано. И сега малко по-красиво изглежда. Защото това сега ще измием, ще си изчистим, ще си сложим нов радиатор за климата. И се кара с удоволствие. Също на тая кола сменили вентилятор за парното, защото той също не работи и него се сменили. Махнали тоталната табло и всичко сложили там. Затова за това са този вентилатор. Той е стар и изгнил малко. Това ги дам.